Добро утро, драги зрители! Днес е втория ми ден в Берн. Много студена сутрин. Намирам се на моста в Берн. Отивам към парка с мечките и после ще се опитам да кача катедралата, като я отворят, защото работи само за 3 часа по някаква причина. Това още ми беше първата вечер в живота в хостел и не съм особено очарован, не беше особено приятно изживяване, но като за толкова малко пари става. Преди малко бях в посолството на България. Отнеми само 1 час да си извадя свидетелството за съдимост. На всичко отгоре изключително много ме боли главата, защото с нощи обиколих Мале, с нощи сигурно съм да влязал във всеки един бар, който има тук на центъра. Пил съм всичките видове бира. Знам, че не се смесват, ама исках да ги пробвам. И сега страдам заради което. Но се изкарах супер, запознах се с някакви хора. Вече не им помня имената, но се изкарах супер готино като цяло. От 2 дена ям само Макдоналдс, защото Макдоналдс тук е най-евтиното нещо. Ако едеш чизбургери за 5 лева чизбургера е бомба. Всичко друго е просто много скъпо. Ядох и лофъл. Как е лофъл на български? Това, което виждате, Zunhaus zu Webern, означава на английски The Wees Guild. Едно време в Берн е имало 13 групи или гилдии, или братства, или както ще го разберете, които са отговаряли изцяло за различните браншове и индустрии в града. Като извинявам се. Тази, която видяхме конкретно, са членували главно текстилни работници, плетачи и такива. Като за да си член на такова нещо, на една от тия 13-те, трябва да си един от най-добрите в индустрията си, в това, което правиш. И не е било за всеки. Доколкото разбрах, в момента вече не съществуват тия неща, но си ги оставили, заради историческата им важност. В момента на тяхно място има, поне на тази, която бяхме сега, има ресторант. Ето там дойдохме. И това е края на стария град, както му викат. Сега там ще пресечем, ще минем на мостче и ще трябва да стигнем до парка на мечките, който е безплатен. И имат нещо както нашия парк на целъчните мечки, само че не са ги мъчили да ги вкарат там. Плана ми е след мечките да отидем на зоопарка, първо на катедралата, след това на зоопарка. След това трябва да отидем до едно, как се нарича на български, това тролейче, което те качва до върха на планината. Не е лифт, а е тролейче, в смисъл като трамвай. И да се качим с него има един връх над Берн и да видим града от високо просто. Ама затова и времето трябва да е хубаво, уж го дава да се разчисти малко, ама тъй като гледам с тая мъгла. Иначе, ето. Почвам да имам чувството, че в Берн има повече азиаци, отколкото в Азия. Просто всичките са дръпнати, пълна и дори не са туристически групи. Просто са рандъм хора, които дори говорят на английски, на немски, не знам си какво. И пълна е с тях. Ето парка с мечките, стигнахме. Това, което видяхме, е един от тия 13 клуба и е единственото, което не е сформирано от някаква индустрия, някакъв занаят, а е сформирано от 2 общества. Обществото на клоуна, затова има клоун, и обществото на някакви други с някакви име, дето въобще няма шанс да ги запомня. Като цяло това е клуба на богаташите.
Доста хора ме предупредиха, че за колата е имало изключително много стълби и щяло да бъде голямо катерене. Бахте колко много стълби и всичките са такива гадни в кръг. Поне гледката е хубава. Но тук е камбалата. Най-сетне. Ето го Берни. Ето там снимах. Крипи. Току-що една жена ме спря да ми обясни, че това не е край и че ме чакат още стълби нагоре. Явно това е първата от две платформи и след малко ще... ето ги бе. Ето по това нагоре. Това така не разбрах какво е, защо разделят така реката на две. Трябва да го проверя. Обаче детайлите по това нещо са просто нечовешки. Гледай, ти се нарисували. Айде пак. Поне този път се въртим на другата страна. Пата един асансьор да бяха направили честно. Направо вие ми се свят. Много ми се вие свят от това въртене. Много нависоко сме. Толкова много стълби. Ай, стигнахме. Да. Забранено пушенето, че аз съм навън. Какъв взор. О, фак, какво е това? Ужас. Ужас, той се клати цялото. Леле. Да, на колата сме вече. Ето. Много не ми харесва това. Ето е часовниковата кола. Там ми беше хостела. Там. Тази сграда. Интересно колко много мостове има. По този не съм минавал, даже не знаех, че го има. Чак сега го виждам и виждам далечината, че има още доста. Реката като цяла е доста широка, така че... Гледа. Как да не вярвам на това? Ужас. Това е Стария град и ето как върви под линия. Така. Къщата на Айнщайн е някъде и така. Продължава през колата и чак до края. Според мен ще да е най-добре да направят и асансьора ето колата.
Вместо с тези стълби да се... О, занимаваме, щях да умра за секунда. Добре, жив съм. Много не ми харесва как са го направили отворено. Изглежда се едно стъпваш навън, се едно ще паднеш всеки момент. Ето това и това са стълбите, по които слизах. Значи там в края има музея на изкуството, музея на Алпите. Това е някакъв военен музей, беше това до мен тук. Тази сграда с острия връх е националния музей, просто от задната му част. Там измежду дърветата е музея на... какво беше, на комуникацията. И ето тук там, където е слънчето горе, това е музея на природонаучния музей. А това, дами и господа, е Бернското АГ, най-хубавата гимназия на града. Повече бе на университет визуално, ама си е гимназия. Как се наричаш това? Фламбоянс. Не знам на български как е. Когато много фламингота са на едно място, се нарича фламбоянс. Добре, а как ти фламингота просто решават, че повече не се стои тук и просто да прескочат това? Защото това не е електрически пистиер. И да отидат и там да излязат, защото тази оградка половин метър въобще не ги е бе, че се приближавам. Това трепери ли бе? Май трепери. Това е. Изляза от клетката. Hello. Hello. Do you bite? Do you bite? Can I touch you? Can you don't bite me?